Още от дълбока древност хората се опитват да разберат и да опознаят света. Откриват, че всичко е свързано и е в постоянно взаимодействие, движение и изменение. Разгадават все повече и повече тайните на природата чрез езика на математиката и откриват невидими за простото око числа, модели и геометрични форми. По Атлантическото крайбрежие на Ирландия природата е избрала устойчивата структура на една геометрична форма. И това е шестоъгълник. Хората наричат това скално образование пътека на гиганта. В основата му стоят базалтови скали и е резултат от изтиването и втвърдяването на лавата от стари изригвания. Шестоъгълните форми се срещат и в домовете на пчелите. Малките клетки служат за всичко. Те са дом, склад, родилно. Формата им никак не е случайна. Шестоъгълните клетки са устойчиви и за изграждането им са необходими по-малко енергия и материал в сравнение с други форми. Може би малко от вас знаят, че мухата вижда света в шестоъгълници. Това се дължи на начина, по който са изградени очите й. В природата, освен геометрични форми, съществуват и математически криви спирали. По повърхността на ананаса има 13 спирали отляво и 21 спирали отдясно. При шишарката спиралите са 8. Всички тези числа не са случайни. Те са част от редица, известна като числа на Фибоначи. Всяко число се образува като сборът на предишните две и числата нарастват до безкрайност. Донесъл съм ви банан, чушка, домат, ябълка и ананаса, който видяхте по-рано. Сега ще ви докажа, че числата на Фибоначи се срещат във всяко едно от тях. Домата е разделен на 2 и 2 е число на Фибоначи. В тази чушка забелязваме числото на Фибоначи 3. Банана има също 3 дяла. Ябълката има 1, 2, 3, 4, 5 дяла. Числата на Фибоначи се появяват и при цветята. Кукичето има 3 листа, теменугата 5, цветето космос 8, рудбекията 13 и маргаритата 34. С нарастването на числата на Фибоначи, отношението им се приближава все повече и повече до 1,618. То се нарича златно сечение или божествена пропорция и се бележи с гръцката буква Фи. Ако отношението на страните на правоъгълник е равно на златното сечение, то правоъгълникът е известен като златен. Всеки такъв правоъгълник може да се раздели на квадрати със страни числа на Фибоначи. Математическото мислене е отворило вратите към вълнуващото приключение наука. Всяко откритие води до много други. Любопитните и заинтересовани умове разгадават необятните съкровища на науката. По думите на Галилео Галилей, математиката е азбуката, чрез която Бог е написал Вселената. Откриват, че всичко в природата е свързано и в постоянно движение. От дълбока древност хората се опитват да разберат и
познават все повече и повече тайните на природата чрез езика на математиката и откриват... Числата на Фибоначи изникват от всякъде. Така ли беше? Донесъл съм ви. Тя, не се отпусни се. Уиги, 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 уиги.